Здравей и добре дошъл в подкаста за чувствителни и осъзнати хора, които искат да създадат един по-истинен живот, изпълнен със свързаност и съзнание. Аз съм Миглена Иванова и от сърце се радвам, че си тук и че отделяш време да ме слушаш. Искам да ти напомня в началото за моята програма "Разплитане навътре", психотерапевтичната придружена работа, но през видеа. И можем да кажем, че това е едно пътуване към себе си, освобождаването ни от вътрешните ни конфликти чрез разбиране. Сега се настани удобно и нека да започнем с темата на този епизод. Травмата и достоинството. Как можем да го възстановим? Сега ще си говорим за ролята на достоинството в процесите, особено при хора, които носят последствия от травма. Ще се опитаме да разгледаме въпроса как можем отново да възстановим своето достоинство, когато то е било накърнено или наранено. Пожелавам ти приятно, вдъхновяващо и подкрепящо слушане. В началото бих искала да те поканя за момент да се обърнеш навътре към себе си и да се запиташ: какво усещаш, какво чувстваш и какво се пробужда в теб, когато мислиш за достоинството. Много хора съвсем естествено и почти несъзнателно свързват достоинството с нещо, което някак си ни изправя отвътре, с нещо силно, с нещо значимо. Според тълковният речник, достоинството е ценност, която изисква уважение и която е присъща на човека по своята същност. Достоинството на човека се счита за нещо, което би трябвало да бъде защитено. И както го има и в нашата конституция, достоинството на човека е неприкосновено. И така, неприкосновеността на достоинството се превръща в едно от основните човешки права, за да ни осигури достоен живот. Тези определения за достоинството и неговото значение за човешките права ясно показват колко голяма сила представлява достоинството. Ние можем също така на емоционално и интуитивно ниво много добре да усетим какво всъщност означава това. Хората, които излъчват достоинство, които може би имат ясно съзнание за собственото си достоинство, обикновено са хора, към които човек съвсем естествено изпитва тихо и спокойно уважение. И в същото време, в тяхно присъствие, човек се чувства сигурен. За мен човек, който излъчва достоинство, е човек, който изглежда ясно очертан в границите си, но едновременно с това остава отворен, достъпен, добронамерен и насочен към другите, обърнат към другите. Защото човек, който е осъзнат за собственото си достоинство, обикновено осъзнава и достоинството на другите хора и на същества изобщо, не само на хора имам предвид. Тоест да бъдеш осъзнат за собственото си достоинство и това на другия означава да бъдеш осъзнат за стойността както на другия човек, така и на самия себе си. Може би дори означава да бъдеш осъзнат за стойността на самият живот. Може би съзнанието за достоинството е висока форма на осъзнатост, която има нещо общо с зрелостта или с една напълно естествена вътрешна цялост. Аз съм убедена, че ако успеем да се срещаме един друг с достоинство, ако успеем да усещаме собственото си
достоинство и да бъдем осъзнати за него, и ако можем да гледаме на другите хора и на другите същества през тези очи, тогава бихме имали един свят, в който би могъл наистина да съществува мир. В моята практика като терапевт наблюдавам силен отклик у моите клиенти, когато се появи темата за достоинството. Понятието е важна част от работата с травмата, защото усещането за наранено достоинство преминава като червена нишка през живота на много травматизирани хора. И това оказва огромно влияние върху връзката им с самите себе си, върху връзката им с другите хора и върху връзката им с самият живот. Много смисъл има в това последно изречение. Често случва се така, че преживяванията на унижение или лишаване от достоинство се повтарят като модел през живота на хора, които са преживели ранни травми. Защо се случва това? Вероятно ще стане по-ясно в този епизод. В моята практика като терапевт наблюдавам непрекъснато как се появява тази тема. И наистина има огромно значение и влияние. Често се наблюдава, че когато изгубим съзнанието за собственото си достоинство и съответно за достоинството на другите, започваме да превръщаме другият човек в обект. Ние вече не възприемаме другия човек като субект, като човек със собствен вътрешен свят, а започваме да го възприемаме като обект. С други думи, в този момент връзката между хората изчезва или изобщо не се създава. Да превърнем другият в обект е израз на липса на свързаност. Само когато сме загубили връзката с самите себе си, можем да превърнем другия, а в крайна сметка и самите себе си, в обект и по този начин да го лишим от достоинство. Една от характерните черти на травмите, причинени от други хора, е именно това, че достоинството на човека бива наранено. Навсякъде, където се случва така нареченото насилие или злоупотреба, достоинството е наранено. При емоционалното насилие, когато един човек се отнася към друг с вербална агресия или с разрушителни модели на поведение, другият се превръща в обект, понякога в проекционна повърхност или пък просто в средство за удовлетворяване на неудовлетворени потребности. При физическото насилие, когато един човек използва другия, за да изрази собствената си агресия, този друг човек вече не се възприема като човешко същество с чувства, емоции и чувствителност. Тоест, както казах по-рано, той се възприема като обект. Разбира се, това важи особено силно при сексуалното насилие, където другият човек изобщо не се възприема като живо, чувстващо същество, а единствено и само като обект. Навсякъде, където хората нараняват други хора, липсва достоинство. Т.е. то е абсолютно неглижирано. Другият вече не се възприема като живо същество с биещо сърце. За съжаление, съществуват и хора, които изпитват удоволствие да причиняват болка или пък да виждат страданието на другите. Хора, които носят в себе си садистични импулси и все пак самите те също много болка. Такива хора вероятно напълно са изгубили връзката с всяко усещане за себе си и за достоинството при другия. Но нека да видим
какво се случва с човек, който преживява лишаване от достоинство. Какво се случва, когато човек преживее подобно нещо толкова ясно и силно, както описах преди малко. Да си представим, например, едно дете, което преживява травма на развитието или друга травма. Неговите нужди не се виждат и не се признават. То получава в този момент посланието, че такова каквото е, не е правилно, че не е достатъчно ценно или че неговите нужди не са желани в този момент. То може да започне да усеща, че неговата емоционалност е дразнеща или че нещо е погрешна. Както вероятно знаем, когато децата растат в подобни условия, те трябва да развият стратегии за оцеляване, за да могат да се справят с тези преживявания. Тези стратегии им позволяват да издържат на лишаването от това достоинство и въпреки това да се развият като хора, които функционират в този същия свят. Една от тези стратегии може да бъде отделянето от собствените чувства, включително от чувството за собствено достоинство. За да издържим на преживяването да бъдем унижавани, най-лесният начин е да се откъснем от усещането за себе си и просто да престанем да усещаме нуждата от достоинство в някаква степен. Но това означава също, че чрез тази стратегия ние потискаме една много естествена реакция. Именно реакцията да защитим собственото си достоинство. И вероятно можем да си представим тук, че това има много неблагоприятни последствия за по-късният живот и за отношенията с другите. Една от тези последици е, че връзката с самите себе си може да бъде силно нарушена. Тук е много важно да спомена, че за това казваме обикновено, че първите 7 години са много важни. Това стои в основата на моята програма Разплитане навътре и именно търсенето на точно такива моменти в нашето детство, които ни тласкат в момента, в нашата зряла възраст, към подобен тип поведение. И нека да продължим. След като казахме, че връзката с самите себе си може да бъде силно нарушена, а тя е основно условие, за да можем изобщо да усещаме това достоинство по-късно. Това означава, че да не усещаме собственото си достоинство е и цена, да кажем по-лесно, е естествена последица от ранни травматични преживявания. Хората, които са преживели травми в детството, често израстват с усещане за липса на цена, вместо с естествено усещане за собствената си стойност. Това се превръща в вътрешна нагласа и, разбира се, оформя начин, по който човек по-късно вижда себе си. А това вътрешно виждане влияе върху всичко. Абсолютно върху всичко, което се развива по-късно в живота му. Ако, например, аз в себе си нося образ на себе си, в който собственото ми достоинство липсва или пък е наранено, тогава е много вероятно да се опитвам да компенсирам това, да компенсирам тази рана буквално. Как компенсираме липсата на усещане за собствена стойност и достоинство? Една от класическите стратегии
е компенсацията чрез постижения и чрез постоянна нужда от признание. Тоест, тук правим един паралел, просто една линия, в която от травмата стигаме до усилия да постигаме и да се развиваме, за да получим признание. Говорим тук за крайност, говорим за компенсация. Тогава човек се ориентира силно навън и се опитва да получи усещането за собствена стойност чрез одобрението на другите. Но това много често води до зависимост от чуждото мнение и до повишена уязвимост към външно влияние. Когато се опитваме да компенсираме липсата на достоинство или на усещане за стойност, можем да започнем да възприемаме ценности, които всъщност нямат нищо общо с нашето истинско достоинство. Например, прекомерната ценност на постиженията, на постоянното функциониране и на външният успех. Така някои хора постепенно, но пък сигурно се отклоняват от собствените си потенциали и от своята вътрешна природна мотивация. Тоест, по някакъв начин живеят един чужд живот и не са свързани със себе си. Една друга много болезнена последица от това, от травмата в детството, от нараненото достоинство е, че човек може да започне сам да се превръща в обект. Това означава, че човек започва вътрешно да се обезценява, да се критикува и да се отнася към себе си така, сякаш не е човек със собствено достоинство. Много хора, преживели ранни травми, познават усещането, че са виновни и някакси погрешни. Могат да вярват, че допускането на грешка е нещо катастрофално и напълно неприемливо. Тоест, те не си позволяват да грешат и това изисква изключително много енергия. Зад тези убеждения, за това, че е напълно неприемливо да грешим, стои нараненото достоинство и силният страх от срам и унижение. Срамът е един от най-силните начини, по които може да бъде наранено едно човешко достоинство. Една от много болезнените последици от нараненото усещане е това, че започваме, както казахме, да се превръщаме ние самите в обекти, да се критикуваме. Така, темата за срама наистина е много сериозна. Нея също я разглеждам в програмата, но сега нека да продължим. Срамът означава да бъдеш толкова дълбоко наранен от друг човек, или пък от друг група хора, че да започнеш да усещаш, че губиш стойност като личност. Тук вече не става дума за конкретна грешка, която човек е направил, или за недостатъчно добро представяне. Срамът тук засяга самите корени на нашата идентичност. Тоест, ние влизаме в стратегии за компенсация. След тези тежки преживявания в детството, ние започваме да се опитваме да се защитим от бъдещи наранявания и от нови преживявания на унижение. Но тази защита, както се досещате, понякога не, много често води до нов порочен кръг.
Защото когато се опитваме да защитим своята цена, своето достоинство чрез страх, често започваме да се крием. А пък тогава ставаме по-малко видими. Но ако искаме нашето достоинство да бъде уважено, всъщност е важно да бъдем видими. И тук стигаме до важният въпрос, защо след ранни травматични преживявания, при които достоинството е било наранено, по-късно в живота често се появяват нови преживявания на унижение. Една от причините е страхът от ново нараняване. Например, както казахме, страхът от срам. Този страх води до защитни механизми. Някои от тях са отдръпване, подчинение, угодничество или просто избягване. Но страхът може парадоксално да доведе именно до нови наранявания на достоинството. Когато страхът стане достатъчно силен, ние започваме да жертваме собственото си достоинство. Защо? Всяко прекалено угодничество, всяка подчинена поза, всяко поведение, което произлиза от страх или от липса на самоуважение, носи риска нашето достоинство да бъде наранено от другия. Друга последица от ранните травми, която може да доведе до нови преживявания на унижение, е емоционалната нужда или зависимостта. Както виждате, откъде тръгнахме и докъде стигаме. Когато човек е преживял ранни травми, в него остават много неудовлетворени потребности. Например, силна потребност от близост и свързаност. Когато тези потребности не са осъзнати, те могат да се превърнат в емоционална зависимост. А зависимостта е състояние, в което човек вече не се държи равностойно в отношенията, независимо дали е партньорска връзка или друга. Когато сме в състояние на силна нужда, ние често започваме да молим за нещо, което ни липсва. И понякога сме готови да дадем нещо много ценно, за да получим това, което толкова силно желаем, от което имаме потребност. Дори сме готови да жертваме, разбира се, собственото си достоинство. Зависимостта почти винаги се случва за сметка на достоинството. А когато достоинството бъде наранено, отново се поражда срам, т.е. се въртим в един порочен кръг. Така се създава един болезнен кръг. Както казах, срамът води до дистанция от себе си, а тази дистанция отслабва още повече усещането за собствено достоинство. И така става ясно, че много от моделите, които възникват след ранни травми, могат да наранят нас. Сред тях са страхът, емоционалната зависимост, старият срам, нараненото самочувствие и липсата на връзка с самите себе си. Всички тези фактори създават условия, при които човек може да живее в разрез с собственото си достоинство. И тук идва най-важният въпрос. Какво ни е нужно, за да възстановим това достоинство и да излезем от усещането си за тази вътрешна рана? Тук искам да вмъкна и, че има други примери за хора, които въпреки тежките си травматични преживявания са израснали като силни и светли личности. Сред тях са Нелсън Мандела и Виктор Франкъл, който е познат повече в нашите среди, но със сигурност сте чували това име.
Тези личности, разбира се, не са само те, двамата, но показват нещо много важно. Въпреки тежките унижения, въпреки дълбокия срам и страдание, които са преживели, нещо в тях е останало непокътнато. И въпреки това се е развило по-нататък. И аз предполагам, че това е съзнанието за собствено достоинство. Независимо какво прави другия човек с теб, нещо в теб остава непокътнато. От една страна, това е твоето най-дълбоко вътрешно ядро, а от друга, това е твоята свобода да превърнеш преживяното в нещо, което възстановява всичко останало, възстановява баланса. Това означава, че никога не е твърде късно да се върнем към съзнанието за собственото си достоинство или да го открием, може би днес за първи път. Тоест, да го усещаме това достоинство е всъщност общото с връзката с самите себе си, с начина, по който се виждаме и вътрешната нагласа, която носим в себе си. Способността да защитим или да възстановим нашето наранено самочувствие е дълбоко свързана с самоуважението. За да можем отново да го възстановим, трябва да развием вътрешна нагласа, в която се отнасяме към себе си с уважение. Точно това правя и аз с моите любими клиенти понякога. Знам, че това може да бъде трудна част по пътя, защото, както вече казахме, от преживените травми често се формират тези наши вътрешни убеждения. И те създават определен образ за самите нас. А пък, естествено, от този образ се оформя вътрешната нагласа. Тя пък от своя страна ражда поведение, което понякога, даже много често, позволява новите преживявания на унижение. Убедена съм, и това е и опитът ми от терапевтичната ми работа, че в дълбините на човека, както казахме, има коренче. Тоест, моля ви, ако имате такива травматични събития, вярвайте, че има промяна. Можем да създадем дълбока вътрешна сигурност, вътрешна мъдрост. И наистина вярвам, че човек, който започне да се занимава със себе си, няма да позволи да бъде нараняван отново. Всеки човек, който поема по пътя си към по-добро качество на живот и към вътрешно лечение, изцеление, основно се движи по пътя на самопознанието. Това е безценно. А това пък самопознание неизбежно води до откриване на това достоинство, за което и собствена стойност, което е темата днес. Вярвам, че когато в терапията се заговори за това, хората често са докоснати наистина дълбоко и това е опита ми. И самата дума понякога е като един активиран компас вътре в хората. Тук кратко мога да вметна, че преди време работих с една клиентка, която в живота си беше преживяла много ранни травми и след това множество други травматични преживявания.
И в един момент, по време на терапията, когато стигнахме до тази тема и я изследвахме, тя откри нещо много интересно. Това, което сподели, е, че започнала да забелязва своята телесна стойка. Аз много често в текстове и видеа казвам, че нямаме право и не можем да отделяме тялото от ума, психиката от тялото. Още по време на самия разговор, двете бяхме забелязали, че докато говорим за достоинство, тя започва да се изправя. Сякаш, че нещо в нея укрепваше гърба й. И така тя създаваше усещане, че е по-изправена и някакси по-силна. Следващото, което тя започна да наблюдава, е, разбира се, може би някой от вас се досеща, в ежедневието си в кои моменти тя се свива или се прегърбва. И това, което тя беше забелязала, е, че се случва винаги, когато губи връзка с себе си и с собственото си достоинство, разбира се. И точно когато осъзнаваше този момент, заучено, разбира се, тя отново се изправяше. И това не само спомагаше да се промени външната й стойка, но и постепенно променяше вътрешната й нагласа. Тоест, за тази моя клиентка, темата за достоинството се оказа истински пробив. Започна много по-ясно да поставя граници и да изразява неща, които преди това се е страхувала да каже. Разбира се, как можеш да отстояваш граници, след като нямаш усещане за собствено достоинство? Или пък да казваш неща, та ти дори не ги осъзнаваш, че са там тези граници и нямаш смелост да казваш. Тоест, развитието към собственото достоинство, това е като една малка, не бих казала, всъщност доста голяма вътрешна революция. Осъзнаването на моята клиентка, че е човек, който има стойност и че винаги е била такъв, дори в моменти, когато е била третирана без уважение и насилие, или когато самата тя не се отнасяла с уважение към себе си, както видяхме като последствие, беше като наистина светлина, която осветяваше всички останали части на нейното съзнание. За много вътрешни части на тази жена знанието за собствената стойност се превърна като буквално някакъв лечебен елексир. И така тя създаде усещане за своята вътрешна сигурност. В момента, в който започна да поставя собствената си стойност в центъра на вниманието си, всичко останало в нея започна да се променя. Както казахме, една малка революция. Защитаваме, например, своето време. Това е следствие от това да знаем своята стойност. Тоест, кога също пазим своите вътрешни раними части, кога изобщо си позволяваме някакви неща. Защитаваме цялото си човешко същество. Нещо, което преди това не сме си позволявали, не сме мислили, че въобще е възможно. Тоест, отново се връщам до момента, в който много, много неща са заложени в работата със себе си, във връзката със себе си, в работата си през терапия или по друг начин. Когато осъзнаем това собствено нещо, всичко започва да се променя.
И тук идва нашата вътрешна, прекрасна, дълбока трансформация. Но, мили мои, това е процес, който изисква време, наистина време и търпение. Тоест, ако сте на прага да започнете да работите със себе си, независимо какви са причините, които ви подтикват, е добре да се запасите с много търпение, с много грижа към себе си и с време. Създавали сме толкова дълго нещо в себе си и сме отглеждали тази травмичка толкова дълго, че е много, много трудно всичко това да бъде преработено за мъничко време. Тук искам да те поканя през следващите дни и седмици да насочиш вниманието си към себе си, като една първа крачка. Да погледнеш собственото си достоинство, собствената си стойност. И да го уважаваш, разбира се, и да го укрепваш. И също така да се запиташ какво в живота ти може би тежи върху твоята стойност, върху твоето достоинство. Къде в живота си все още се превръщаш в обект или позволяваш на другите да те превръщат в обект. Къде може би превръщаш ти други хора в обект. И къде вътре в теб, къде вътре отхвърляш части от себе си, вместо да ги приемаш, твоите мили, прекрасни части. И бих искала дълбоко да те поканя да отвориш сърцето си и да започнеш да гледаш на себе си с любов, разбира се. Да започнеш да възприемаш себе си и всичко, което е част от теб, като живо, чувстващо и достойно. Пожелавам ти да вдъхновяваш, да учиш, да имаш много саморефлексия и да носиш навън в света много, много прекрасни неща. Нека всички допринасяме за свят, в който всяко човешко същество е уважавано и защитено. Би бил наистина много прекрасен, човечен и изпълнен с емпатия и свързаност свят. Надявам се този епизод да ти е харесал и да си взел нещо ценно за себе си. Ще се радвам, ако споделиш впечатленията си, например, като напишеш коментар под видеото или ако го споделиш. Благодаря ти, че слуша съвсем от сърце. Радвам се, че отдели време и се радвам, че сме свързани. Тук отново ти напомням за моята програма Разплитане навътре, която ще излезе в края на месеца. Започни я и се срещни със себе си, също по този начин. Темата за травмите е една от причините да създам пространство, където човек да работи, разнисквайки пъзела на своето поведение. Много от темите, които разглеждам тук в канала, като модели на привързаност, повторение на едни и същи отношения, са част от програмата Разплитане навътре. И там разглеждаме тези процеси много по-задълбочено. Ако още не си погледнал какво означава разплитане навътре, тя представлява един интегративен психотерапевтичен процес, който обаче е за самостоятелна работа, в който чрез серия от видеа и внимателно подбрани упражнения те водя стъпка по стъпка през различни аспекти на вътрешния свят, като емоции, модели на привързаност, вътрешни конфликти и така нататък. Програмата е създадена
така че да бъде достъпна за хора, които по различни причини не могат да посещават психотерапия всяка седмица, но въпреки това искат да започнат по-дълбока работа със себе си и да се освободят от тези тежести, които влачат през живота. В този процес ти ще преминеш през материала самостоятелно, но през цялото време придружен от моето насочване чрез видеята в програмата. Тоест, ако усещаш, че това е посока, която те привлича, можеш да намериш повече информация за разплитане навътре в описанието под видеото или на моя уебсайт. Безкрайно се радвам, че бяхме заедно и ти пожелавам и на себе си пожелавам да се видиме отново следващата седмица в четвъртък. До скоро и ти пожелавам много, много успешна седмица. До следващия път.